Здравейте в първия ни епизод на нашия подкаст на име Братовчедите. Ще отговаряме на всякакви въпроси. Но преди това се абонирайте на нашия YouTube канал БГ Мандарина и също така и ударете камбанката на този YouTube канал. Абонирайте се за още интересни видеа. Първата ни тема ще бъде Коледна ваканция. господин Ягода тук. Можеш ли да ни кажеш какво ти е любимото нещо през коледните ваканции? Обичам да ям ягоди. Те са прекалено вкусни и са мои братовчеди. Госпожа Ягодка, ами вие? Аз обичам да слагам ягоди на пода и да скачам върху тях. И да правя ягодново басейнче. Господин Ягодов, какви са ти любимите храни с ягоди? Ами, може би ягодов пай, ягодова пица и дюнер с ягоди. Госпожа Ягодка, какви са ти любимите хобити, например? Обичам да намирам хората, които мразя най-много и после да ги замервам с най-гнилите мръсни ягодки на света. А вие, господин Ягодов, какви са ти любимите песни? Ягодова планина, може би. Доста добра песен, с доста интересен текст. Радвам се на чуята! Госпожо Ягодка, ами, какво ще правите на Нова година? Ще беря ягоди в Англия. Доста интересно. Аз ще бера в Германия, там са доста сочни, ще и мазнички, така. Господин Ягодов, може ли да ни кажеш каква ти е любимата книга или приказка? Ами, любимата ми книга е на Славе Клашерс, когато той казва 100 факта за ягодите. Доста интересно, доста е хубава и голяма и ви я препоръчвам. А пак любимата ми приказка е 100 ягодови ягодки. Ние, тъй като сме братовчеди, които са ягодки, би ли ми казал, коя ти е любимата игра? Ами, имам няколко. Първата е Ягода Старс, Ягода Крафт и може би Ягода Найт. Коледните ваканции са забавни, но понякога те са малко тъжни, тъй като ако получиш подарък, който не ти харесва, трябва да се преструваш, че ти харесва. Това съвсем вярно, госпожа Ягодка. Я ти ми кажи в момента, ти какво правиш, когато подарък не ти харесва изобщо? Нека помислим. Мисля се за ягоди, за да освежа малко момента. Но дали помага? Не знам. А вие, господин Ягодов, какви подаръци най-много харесваш да получаваш? Бомбони! Ясно, господин Ягодов, ясно. Ама вие сами кажете какви подаръци най-много правите! Кафеви ягоди! И също така и лайна! А господин Ягодов, какви пратни най-много обичате да ядете през коледните ваканции? Доста интересен въпрос, госпожо Ягодка. Може би доста ягоди, но и сърми. Вътре естествено с ягодки. Ясно. А какви храни? Това пак е интересен въпрос. Но, нека помисля дълбоко в сърцето си. Не обичам супа с ягоди. Да, гадни са. Добре, ми ягодки скъпи и зрители, драги, мисля, че това беше за първия епизод. Сбогувам се за вас за сега, мили приятелчета ягодки. До следващия епизод. Очаквайте доста хубав епизод. Харесайте го, ако ви е харесал, естествено. С ягодите напред.